че събрахме части и за четвърта част. Взели сме от Scooter House всичко. Благодаря на Scooter House осъществявам всички клипове, да ви кажа. И наливането на мозък от тяхния механик Александър. Охлаждане, по-голяма перка оверсайз, инструмент за вариатор, който си взех да мога да се свалям, гарнитура за Alpha Haleo Wins, това е скоба за магнет, взех и една шпонка с изместен център, да се подобри тока на моторчето, въздухозаборник има. И общо взето това са нещата, които ще слагаме в днескашния клип. Посока на движението я изместваме напред, което означава, че трябва да се завърти така, нали? Посока на въртенето. Ние трябва да я мръднем напред да й дадем аванс. Ето сега монтирахме изместената шпунка. Сложихме оверейндж перка. По-хубаво охлаждане, новичко. Се надяваме, тръгне. Има и фитърки по линии. Чисто ново. Майко, мила, гледай! Кой ще вземе да излетива, човек? Мене ме страга, го карам сам. Ето как си мърка. Разработва се миличкото. Всичко вече е монтирано. Новото охлаждане. Сега остава мултивар и малоси клъч. И сме в играта.